Има нещо гнило в Дания и това е времето. От 2 дни вали, облаците са жестоки, но пък Скандинавия е най-големия пазар за електромобили и за това Мини ни е поканил в Копенхаген, защото показва този нов модел Mini S-Man, който застава точно по средата между двете емблеми. Разбира се, Cooper и Countryman, които бяха показани малко по-рано тази година. Сега идва S-Man и разликата с тези два автомобила е първо в размерите. Около 20 см той е по-дълъг от Cooper и около малко под 40 см е по-къс от Countryman. Другата основна разлика е, че идва в изцяло електрическо задвижване. Charismatic Simplicity. Така главният дизайнер и Mini наричат своя дизайнерски език. Преди малко имах възможността да разговарям с новия главен дизайнер на компанията и ето неговото творение. Разбира се, основно това са фаровете, за разлика от Cooper, където винаги са кръгли. Тук те няма да стоят и са с тази продълговата форма, а този светлинен подпис може да бъде персонализиран, т.е. да го промените по 3 различни начина, за да си поиграете и да не ви омръзва вашия автомобил. Иначе предницата е разделена визуално в 3 хоризонтални плоскости, много късия и вертикален преден капак. Разбира се, винаги Mini предлага опция за двуцветно изпълнение, която още повече кара автомобила да изпъква. Такъв е и този случай. Заставам и отзад, за да видите задницата на S-Man, която също е видоизменена, най-вече с много по-заоблени форми. Тук е търсена специално аеродинамика, колесни арки, но няма издутини над тях, за да се снижи максимално много въздушното съпротивление. Винаги този спойлер, той е неизменна част от дизайна и стоя тук, за да ви покажа специфичен светлинен подпис на S-Man, който в случая е така наречения Union Jack. Може да го промените в 3 изгледа, но това, разбира се, е най-специфичния. Ето и при Countryman как може да изглежда и, разбира се, при първия и основополагащ модел Cooper S, но при мен това е акцента и автомобил изглежда изключително атрактивно. iPhone 14, не ви го показвам заради телефона, а просто това е дигиталният ключ за новия S-Man. Оставам го тук и започвам първо с седалките. Винаги, абсолютно винаги в Mini. Те са произведения на изкуството, много удобни, с много висока странична опора, в случая вграден подглавник и, разбира се, контрастни шевове. Кожа, преди беше естествена, сега вече е изкуствена. В този автомобил няма да видите естествени материали. Единственият естествен материал, единственият истински материал е тази метална тока, но тя трябва да е здрава, за да влезе тук. Всичко друго е така наречената sustainable политика на Mini, т.е. устойчива политика на Mini. Нямаме естествени материали, за да не влияем зле на природата. Така, минахме го това и продължавам към арматурното табло. Трябва да кажа, че на мен изключително много ми харесва. Отново с рециклирани материали, тъкан, която има казус какво ще стане с нея, когато се набие прах в тези пори, но бях уверен, че с прахосмокачка това се изчиства много лесно. Тази шарка на таблото помага и за нещо друго. Допълнително може да се поръча един проектор, който осветява през нощта тази част на таблото и тя свети, за да се придобие едно много по-готино една много по-готина вътрешна атмосфера през нощта. Иначе OLED кръглия дисплей вече е запазена марка на Mini, разгърна се в цялата гама и друг такъв аналог в индустрията няма. Естествено, волана, тръгъл, дебел, отново кожа, отново с контрастни шевове и един много готин ретро елемент. Третия лъч на волана
е едно ремъче текстилно, много хубава ретро предпратка, каквато е и тази мини жабка тук. Прилича на по-голяма кутия за слънчеви очила. Вярвам, че всяка една дама ще оцени този аксесуар. Сега, този подлакътник ми е странен, той не се движи и се чувствам като в офис стол, в офиса, а това не ми харесва. Моето телефонче съм го оставил тук да се зарежда в безжичната зарядна станция и нещо много важно, тази конзола с тези три специфични перчатки. Първата е за трансмисията, втората е стартиране и гасене на задвижването, щех да кажа на двигателя, но тук е електромотор и тази вертикална перчатка се сменят 8-те режима на Mini Modes. Mini Aceman в изпълнение SC, това значи голямата батерия, а в голямата батерия в случая е 56 кВт часа, която дава пробег до 400 км. Шофираме с колегата в Дания, изминали сме около 86 км и средния разход на този автомобил е 15,7 кВт часа, като, подчертавам, караме в Дания, където е опасно да не спазваш ограниченията, тъй като не се знае колко голяма ще е честитката, тя ще е много голяма, така че доста стриктно по ограниченията. Това значи максимум 110 км на магистралите, макар че се движим предимно в вътрешността на страната, около Копенхаген, 50-70, максимум 80 км в час. Толкова за разхода. Иначе, централно място, като при оригинала от преди 50 и повече години, този кръгъл OLED дисплей, който се разгърна в цялата гама на Mini, но го няма в нито един друг модел в момента на пазара. Кръглия OLED дисплей. Освен версията SC има и версия E, това значи по-малка батерия, 46 кВт часова, с мощност на мотора от 186 коня, точно така 186 коня, която казва, че може да измине до 300 км VLTP. В този случай мощността на предния електромотор е 218 конски сили. В Дания валеше доста, настилката беше и е все още доста мокра. Много въртящ момент, моментално върху предната ос и при подаване на газ превърта доста предните колела, но и веднага зацепват, така че едно неприятно усещане, което преди време усещах в корейския Торес, електрическия вариант на Торес. Там просто превъртаха колелата, ти завиваш наляво, колата си върви надясно, докато тук е точно обратното. Добре, тук е точно обратното. Превърта в първоначалния момент при повече газ, но високо сцепление и колата пътува в посоката, в която искаш да завие. Това е нещо, което Mini държи. Цялата история е изградена точно върху това, върху прецизното пътно поведение. Предвид факта, че този автомобил е позициониран точно между Cooper и между Countryman, където преди време беше позициониран Clubman,
Инженерите са се постарали като пътно поведение, като прецизност, като твърдост на возията, на управлението, да остават този автомобил S-Man близко до Купър. Тъй като Countryman е по-голям, там има вече по-голям толеранс, не е толкова прецизен, не е толкова точен, докато тук е доста по-добре спрямо Countryman, разбира се. Иначе типичният за мини, много дебел волан с хубав захват. Един много интересен детайл, третия лъч на волана, реално едно коланче, ретро препратка, между другото целият интериор е с много ретро препратки. Що касае този дисплей, полезна, хубава навигация, но трудно се ориентираш. Трябва да го научиш, за да ти стане интуитивно. От пръв поглед нещата не са толкова интуитивни. Иначе, хубавото в случая е, че, както виждате пред мен няма примерното табло, но имам опционален head-up дисплей, защото без него трябваше постоянно да гледам тук, а това не е окей. Пред мен в head-up дисплея много точно се повтаря избрания режим на задвижване чрез това бутонче, перчатка или как да го нарека, по-скоро перчатка, се превключват Mini Drive Modes. Ето ги, в момента е Green. Това нещо, този изглед се репликира в head-up дисплея, много готино. Персонал може да си го направиш както искаш. Аз търся един специален режим и той е... Къде отиде? Няма го, значи е нагоре. Ето. Go Kart режима, прословутата Go Kart философия, т.е. имаш пътно поведение като на картинг. Изключил съм звука, защото тук става изключително натрапчив, изкуствено генерирания звук. Един италианец го е правил, един голям газар. Мен обаче ме дразни. Друг колега казва, че много се кефи, наподобява според него моторните шейни и спидерите от Междузвездни войни. Аз го изключих, действа ми на вътрешностите, не ме кефи.